искам да имате тези три знания, които изборих до тук на дъската във ваш пищов. Роми, разкарай дъската. Обяснение хубаво на български. Четвъртото знание ми е най-важно на него да има хубави обяснения, защото него най-много го бъркате и макар да изглежда най-просто, за него има много начини да се счупи. Например, ако напишеме отляво на равното сметка, този ред е много-много кофти. Вляво от равното трябва да има единствена променлива, вдясно от равното трябва да има някаква сметка, която ще ни даде хубав резултат, която зависи от променливи, на които вече сте дали хубава стойност. Окей? Okay? Вдясно на знака единствено равно може да има каквато си искате сметка, която включва знаци като плюс, минус, умножено, делено, скоби, променливи, числа забити в кода. Е, такива неща могат да се пишат отдясно наравно. Още едно нещо, което сега се сетих, че искам да ви показвам, е как да си наваксвате добро място за наваксване е сайта telerikacademy.com. Гледахте ли го вече? Вчера ми каза един човек, че сме имали грешка и се оказа прав. Не бяхме направили да са достъпни домашните ви. Оправихме го. А по принцип може да ми казвате, когато нещо е сгафено в онлайн материалите. Те ще са ви много нужни, ако вземете да изтървете школа. Айде да ви покажа как мога да ги достъпвате. Знаете, това е пореден сайт, който ви казвам и извинявам се, че станаха толкова много. telerikacademy.com. Тук си имате юзернейм и парола, още отпреди да се запознаеме. И може да гледате, като влезнете в него, може да гледате курса разработка на игри, начинаещи, нали така? Има ли някой, който не успя да се справи да гледа, опита се и не можа да намери видео обясненията? За тях много ни помага и кака Руми. Тя ги подготвя и ако има някакви издънки, може да я биете нея с камъни. Та една задача, която беше от миналото домашно. Тръгна ми мишката, вече всичко ми е наред. Една задача беше за размяна на променливи. Аз си отварям нов проект за нея. Съветвам ви всеки път, когато ще правите нещо ново, да не мажете върху стари проекти, защото може да има грешки в тях, може да има нещо ценно, което искате да не затриете. И нещо, което ви казах, беше имайте променливи А и Б, които да имат някакви стойности, примерно B да е 200 от начало, А да е 100. За какво са ни тия променливи? Един вариант е да ги печатаме на всяка стойност, би могло на всеки апдейт, просто да ги логваме, което според мен е по-грозният вариант да ги визуализираме. Може би не съм ви показвал, че така може да печатаме с две неща с запетайка, две числа, или даже да редуваме текст и променлива. Ако имаме
ей така два конзол лога, ще видим, че до безкрай те ще си печатат, ще спамят AB. Натискаме F12 и виждате как се редува от 6 и от 7 ред две различни числа. Ако ги сложи да се печатат на един ред, спама ще е далеч по-безболезнен. Това се надявах да се ето тук започна новата страница и вече виждаме, че само се печатат на един ред, без такъв груп спам. Само, че не съм написал никакъв код, например в QUIP, който да им разменя стойностите. Аз ви дадах някои идеи миналия път и една идея беше да напишем A равно на 200, B равно на 100. Това наистина ще размени стойностите на променливите. Ето, например, мога да видите, че от началото те са 100-200, но натиснали G, те стават 200-100. Сега трябва, ако натисна пак G, да станат 100-200, нали? Това дали ще стане? Те си смениха стоеността и A от 200 стана на 200, B от 100 стана на 100. Ако още веднъж го натисна, A още веднъж от 200 става на 200, B от 100 става на 100. Те завинаги са обречени да се сменят на 200 и на 100. Това не решава проблема. Едно нещо, друго, което аз мисля, че ви го споменах вчера на миналата школа или може би обвързане не съм успял. Едно нещо, което много бързо ни хрумва е ето този код. Как мислите, този код ще работи ли? Този код ще размени ли променливите? На този ред, коя променлива трябва да смени стойността си? Тази вляво от равното трябва да стане равна на това вдясно от равното, а трябва да стане равна на B. Тоест, а на колко ще стане равна при първата? На кое число ще стане равна? B колко е? B от начало е 200. И заради този ред и A ще стане равна на 200. Коя променлива трябва да се смени стойността на този ред? На колко трябва да стане равна тя? Тя трябва да стане на A, което вече колко е? A вече е сменил стойността си на 200. Я да видим това. Отначало виждате, че те са по 100 и по 200. Натискам клавиш. И А за щастие стана колкото трябва да бъде. А стана 200. Б също е сменил стойността си. Б си смени стойността от 200. Стана на колкото вече е А. А А вече е 200. Ей, че Б от 200 си смени стойността на 200. Това е доста тъпо и разочароващо, нали? Аз ви показах как, ако имам две шишета, няма да се справя. И ще оплескам всичко и няма да се справя. На кои от вас им хрумна някакво решение? Естествено питам тези, които са се сетили сами. Имаше ли такива, които сами се сетихте за някакво решение? Добре. Ако ви помолихте за помощ и ви дадаха някакви жокери и се справихте с родителска или... Абсолютно никой не се справи с тази задача. Добре, значи съм ви озорил, харесва ми. А с другите се справихте, надявам се, нали? Айде да поразсъждаваме сега, ако имаме две шишета. Ето го, ето е кутията с сокче, ето едно шише. Как да ги размениме? Принцесо, аз искам в различните шишета да има да се смени течността съдържанието. Слушам те, еднаква гала. То как би ни помогнало да имаме трети съд? Как ти хрумнаха тия неща?
кой подсказва или сега ги измисляш. Не те чувам? Сам си ги измислил, браво тогава. Това обаче приложимо ли е за променливи да си направим трети съд? Трето място, където да държиме течност. Моля? Неприложимо е, така ли? Ти си бараш компютъра. Повтарям въпроса си. Можем ли да имаме трети съд, който да съхранява стойност? Слушам те, мъжки. А можел съм да направя трета променлива. Как да я кръста обаче? Бре, един начин е да продължите недоброто наименоване, въведено от условието на задачата, и да кръстиме следващата променлива С. Според мен това е зло име. Според мен едно добро име би описвало за какво ми е тази променлива, а аз все още не съм разбрал как ще я използвате. Хубаво, нека да имаме трета променлива, но какво ще правим с нея? Ще запазим ли някаква част от този подход? Всъщност, проблема на този подход беше, че в този момент, в който исках да дам стойност на B, аз нямах никъде запазен оригинала на А. Поля? Аз предлагам да нямаме променлива С, а например оригинала на А. Или друг вариант би бил копие на А. Съгласни ли сте? В такъв случай каква стойност бих искал да дам за оригинала на А? Той вече тръгна да ми казва. Някой друг ще се сети ли също? Слушам те. Искаш оригинала на А да стане равно на 100? Добре. И тогава какво да променя в кода си? За да използвам тая променлива. Слушам те. Добре, това ми харесва. Айде да го пробваме сега този код. Виждате, че те са по 100-200, но аз сега ще натисна клавиш. И станаха 200-100. Това бачка, нали? Прекрасно е, имало да сменяме задачата, нали? Да започнем да ви преподавам нови неща. Съгласни ли сте? Всички сте съгласни. Моля? А да натисна още един клавиш? Е, тогава няма да се получи. Ако натисна клавиш, започват да се чупат. Не само това. Ако числата изобщо не са 100-200, а са, например, 10-20. Знаете ли какво прескочих да ви кажа, че изобщо не ме кефи да ги рисуваме по този начин? Да ги изобразяваме по този начин. Те сега са 10-20 и това е страхотно. Ако натисна клавиш, колко ще станат? 20-100. Хубаво ли се размениха? Добре. Как да го оправя? Доста по-логично е променлива, която ще се казва оригинала на А, да става равна на А, а не на някаква временна възможна стойност на А, а на това, което А винаги би си имал, ми взимаме го, като напишем А. Добре, ама сега ще е много скучно, защото па ще почне да бачка. Виждате ли? И аз ви казах, че това е тъпа визуализация. Извинявайте, че ви показах този начин да показваме положението. Има много по-як начин да показваме нещото. И то е да го показваме ей така.
Ей, по този начин, я да видим какво ще се случва сега. Нещо не се справих, защото А и Б имат идиотски малки стойности. Я да видим сега какво ще се случва. Виждате ли, че им се разменя надясността? А го използвам за надясността на това горното, а Б го използвам за надясността на това долното. Окей? Добре, според мен може би трябваше да започна първо с готиното показване на тия неща. Това е оригинална главоблъсканица програмистка, която доста... Има и други решения, между другото, без трета променлива, но те са доста математически и хакави. Тъй, че не дейте да ги измислите. Ако някой от вас беше прекарал нощи, тързайки се и чудейки се как да го накоди това, може би щеше да притесни и ядоса родителици, но много щеше да ми изкефи мене. Занапред ще ви давам други такива програмистски главоблъсканици. Често ще са геометрически, защото с това предимно сме се захванали. Но... Така, добре. Моля се, не си барай компа. Имам един много важен въпрос за вас, зверове. Нещастни ли сте от правилата ми? Например, от това, че докато говоря, трябва да не си барате компютър. И трябва да не викате за помощ на тях. Трябва да правите нещо, което днес не сте направили все още. А именно да ми кажете, Яшо, не ти се разбра, е това. Всичко ли ми се разбра? Аз мисля, въпреки че твърдите, че ми се разбра, да направя нещо, което искам да правите вие често. Ще го нарека проследяване на програма и ви бях обещавал, че ще имаме шизофрения от време на време. Това означава да влизаме в ролите на различни герои. Днес ще влизаме в ролята на компютъра, не само на програмистски потребител, а на компютъра. Аз ще видя като компютър как трябва да, изпълня заповедите, написани ми от аз програмиста. Та, ако А е 100 поначало, а Б е 200 поначало, а оригинала на А си няма начална стойност, виждате, че е тук съм му дал никаква начална стойност. Какво ще се случи на ред 16? Къде какво трябва да запиша за нова стойност на променлива? Само аз, от всички учители май, искам по такъв начин да проследявате програмите. Бихте могли по друг начин да ги проследявате, но е важно да се поставяте на мястото на компютъра и да разбирате какво му се случва. Та на ред 16, коя променлива сменя стойността си? Айде някой нов да ми отговори. Ти, например, юнак? Да. Ако имаше готин пищов, сега ще да съм абсолютно окей с това да го хванеш и да го погледнеш и да видиш, че сме написали обяснения и днес. Днес аз дадах да набаксваме за редове със знак равно и казах, че на тях се случва нещо винаги. На всеки ред със знак равно се случва едно и също нещо. Ти спали тогава или? Слушам те, принцесо. Не съм съгласен с думата разменим. Тук искаш да напиша А. За сега съм ви преподавал, че променливите могат да бъдат единствено числа и средовете, под които ние знаеме, може да стане число. Здрасти, юнак! Айде ти да ми отговориш. Да. Какво ще се случи на реда оригинал на А е равно на А? Ти намръща на принцесо. Здрасти! Айде да ми отговориш. Погледни си пищова и ако искаш, ако имаш нужда, или директно ми кажи на този ред. Дръжте си го на бюрото до вас, докато програмирате.
За сега ви трябва. Оригинала на аз става 100, а иначе питах принцесата зад тебе, но няма страшно и на твой отговор се радвам. Добре, а ти да ми кажеш тогава, дето първоначално те посочих и си намери пищова, на ред 17, коя променлива ще си смени стоеността? Там пише А равно на Б. Б ще смени стоеността си, бъркаш се. То не останаха много други варианти, но А ще смени стоеността си, понеже тя е вляво от равното. Променливата в ляво от равното става равна на променливата в дясно от равното, тъй че А на колко ще стане равна? Моля? На 200 ставало А. Това беше този проблем, че А и Б едновременно стават 200, а оригиналната стойност на А е замазана. Нямаме как да докоснем някакви стари стойности на променливите. Освен, ако не сме си ги запазили някъде, ако не сме си ги копирали, както сме в тая променлива оригинала на А. Тъй, че на ред 18, юнака до прозореца, на втория ред, здрасти, здрасти. На ред 18, коя променлива ще смени стойността си? Бъркаш се, на ред 18, няма оригинала на А да смени стойността си. Слушам те, принцесо. На колко ще стане равно Б? Б става равно на колкото е оригинала на А, то е 100. И така променливите си разменят стойностите и мога да ги върткаме по ония грозен начин, по който ви показах. Сами се вече съм малко по-сигурен, че повече сте ми разбрали от глупостта. Надявам се поне да е така. И възнамерявам да започнем лека по лека да си лафиме за нови неща. Ще съгласни. Ще си разкажеме за това, че в езика български се случва родителите ви да ви дават заповеди и да не е задължително да ги изпълните. Това е странно. За какво са ни такива заповеди, дето не е задължително да ги изпълниме, то по-добре да си ги спестиме. Такива заповеди, които зависят от някакво условие, от нещо, което можем да провериме. Звучи ли много смахнато това, което започнах да говоря? Добре. Ще ви дам пример. Ако е жега, сложи си бански, шапка, слънчеви очила, иначе сложи си шлифер, бутуши, шал, ръкавици, ски. В ден като днешния, кое от тия неща е по-подходящо? Мисля, че второто, ските мои да ги пропуснем за сега, но мисля, че доста от родителите ви не ви се довериха да проверите вие дали е топло или студено. То наистина това топло ли е, това е някакво абстрактно нещо, нали? То не може да си кажеме днеска топло ли е, студено ли е. То различните хора имат различен вкус. Някои са моржове и се къпат в ледовете, някакви секти извъртеняци има. Друг пример. Ако си грозен, вземи си скрий в ъгъла, покри главата си с кашон и плачи. Иначе, иди на челготека, штракай с пръсти и хвърляй салфети. Вие не знаете, обаче това е българска национална традиция. Тя се е появила преди десетилетия и там дебели чичковци ходят на челготеки и хвърлят салфети върху знойни мадами. Това е много важна цисъл. Още хан Аспарух го е... Добре, де, може би той не е живял преди десетилетия. Но...
Салфетите, между другото, струват стотици левове. Не са от... в магазина. Може да струват 50 стотинки в огромната купчина, но в челготеката те са символ на богатство и привилегии и превъзходство и върховенство. Както и да е. Та, имайки предвид, това ми изречение от заповеди е жестока истина, че тук аглите няма да ни стигнат, за да се наврете всичките вие да плачете, а само аз трябва да ходя на челготека. Нали така? Хобе, някой друг ли му се ходи на челготека? Красиви ли? Кой ще каже, аз съм красив яш? Какво? Кой? Аз съм красив. Добре. Това било вид. Хубаво. Това грозен ли си? Някой ще каже, че още по-абстрактно и изобщо не може да се провери такова нещо. Някои учители и родители може би ви убеждават, че всеки от вас има вътрешна красота. Да знаете, ако ви кажат, ти имаш вътрешна красота, това всъщност какво значи? Сещате ли се? Добре. И все пак, колкото е абстрактно да звучи това с красотата, аз си мисля, че е проверимо. Има начини да използваме знаци, които вие сте учили в първи клас. В час по математика сте учили знаци, които можем да сложим между две числа. Кой е такъв знак, който може да сложим между две числа? Плюс. Плюс е знак, който може да сложим между две числа. И мен не ми върши работа знака плюс, защото ако го сложа между две числа, той ще ми даде числов резултат. Аз искам да ми дадете други знаци, които няма да ми дадат резултат като 8 или 15. Изненадвам се да ви похваля, че Дан наистина се досещате за знак, например, по-голямо. Учили сте го в час по математика в първи или втори клас. Може да бъде сложен между две числа и ще ни даде резултат. Този знак, сложен между две числа, ни дава... Извинявай, бараш ти компютъра. Преди малко ти направих забележка, че нищо не си чул днес, но ти продължаваш да си бараш компютъра. Извинявай, ти си бараш компютъра, докато правя забележка, че трябва да не си барате компютъра. Знака по-голямо може да го сложите между две числа и да очаквате не резултат като 5 или 15 или 5000, а резултат като истина или лъжа. Може да ги наричате и по тия начин, и по друг начин тия неща, например вярно, невярно, картоф. Само че това, което ние програмистите сме се уговорили, е да ги наричаме истина или лъжа. Например, написаното от мене, кое от двете е? Написаното от мен било лъжа. Не го бъркайте с грешка. Някои деца ми казват, че това, което аз бях написал, е грешка и програмата ми нямала да тръгне. Не, аз написах прекрасна проверка. След малко ще ви покажа къде мога да се използват такива проверки. Ако я напиша така на 27-ни ред, това наистина вече ще е грешка и няма да ми тръгне програмата. Но ако я напиша, но ако напиша проверката 3 е по-голяма от 5, тя ще се окаже лъжа и това ще е прекрасно. Програмата ми ще си бачка. Окей? И се оказа, че дори абстрактни неща като това, грозен ли си, са проверими. Аз, например, мога да ви открехна на един начин да разберете, че сте грозни. Нещото, което бих се замислил, когато някой ми даде заповедта. Ако си грозен, иди във ъгъла, вземи се, скри с кашон, плачи нещастно, иначе иди на челготека, штракай с пръсти, хвърляй салфети. Аз бих погледнал стойността на моята променлива брой пъпки. Всеки от вас трябва да знае стойността на тази променлива. Ти се притесни, защото май не си ги броила днес, така ли? Това е голям пропуск.
Много е важно да следите колко е броя на пъпките ви, защото критерия дали сте грозни за плакане под кашон във ъгъла, надминат ли 100 пъпките ви, както е при вас. Сте грозни хора, сори. Съгласни ли сте? Идиотски неща ли обяснявам? Прави сте. Обаче пък, изречението, което казах, има превод от български на английски, който е почти същия, като... като превода му на езика JavaScript. Ние пишеме JavaScript код и в него ще могат да се пишат почти английски изречения. Такива, които ще са доста разбираеми за горе-долу всеки човек. Такива изречения ще ни позволят да преправиме поведението на играта Jetpack Joyride. Помните, че в нея ни се наложи да копипействаме сумати врагове. Може би най-търпеливите от вас направиха 5 или 10 врага. И въпреки това те се изреждаха и играта свършваше и ставаше тъпо, нали? Това беше от по-лесните ви домашни. Аз сега ще си направя единствен враг. Да замазвам ли този код или да започна нов, сякаш се вслушвам в съветите, които самия аз давам. Аз вслушвам ли се в съветите, които самия аз давам? Да не би да аз съм разумен човек. Ще си създам папка Jetpack Joyride. И в нея ще барна променливите ще създам променливите враг Хикс, враг Игрек. Мале, аз цялата игра имам да напиша от миналия път, но тя пък поне не беше особено много. Май Игрек постоянно се увеличаваше, враг Хикс постоянно намаляваше. И ги рисувах. И това ли беше всичко? Имаше ли още нещо? Имаше още нещо. Я се сетете още хора. Слушам те, принцесо, какво ми липсва? Трябва някъде да сложа конзол лог. Тука? В кадравите скобки щеше да е добро обяснение. Какво трябва да напиша според тебе там? Много беше важно да направя да подскача играча. Моята програма щеше да има враг, който само играч, който само пада. И колкото и да помпам, той не може да подскочи, ако нямам редчето код. MyY е равен на MyY минус 30. Това ще ме накара много бързо да натискам клавишите. Обаче аз съм млад. Обаче нямам враг. Явно, че още не съм се справил с играта си. Слушам те, мъжки. Където създавам променливите. Нека на дясността да е 800, а на долността 300. Та... Малко ми е лесна играта. А, не. Добре, мога да се блъсна, ако... Добре. И какво решение измислихме за това да ни се прераждат враговете? Да се скъсам от копипействане на тия променливи, нали така? И после да се скъсам от копипействане на този ред. И после да се скъсам от копипействане на този ред. И всичко това е ужасно. Ти не ми разбираш нещо ли, принцесо? Ти искаш... Нещо не ми се разбира, наистина ли?
Слушам те, кажи. Това би направило играча да се движи надясно, ще ти помниш доста грешно. Та играч се движи надясно и натиснали копче, той вече подскача нагоре. Довери ми се, никога не сме правили играча да пада надясно. Имах период, в който падаше нагоре. Но не сме имали период, в който да пада надясно. Имаше период, в който още не беше играч и се движеше надясно, но това беше друг проект. Искам да помислиме врага, ако искаме, той много бързо достига до някакво състояние, в което е безполезен. Ето сега врага ми е безполезен. Няма ли да е готино да можеш да направим някаква проверка и тя да се окаже, че вече е за прераждане врага? Кога бихте искали той да се прероди? Чакайте, викнете, когато почувствате, че искате се. Добре. Хубаво. Всъщност ще ви покажа един начин да се преражда. Щях да избързвам и друго нещо да направя, но няма да избързвам. Ще направим играча да има възможността да си преражда врага. Това е доста идиотко, нали? Ето на това място ще напиша ей такъв ред код. И имам възможността да си подкачам на празен екран, но имам възможността и да кликна с левия бутон на мишката. Даже имам възможността много пъти да кликам с левия бутон на мишката. Мога да кликам толкова често, че този враг нищо не мога да ми направи. Нали така? Вие кога бихте искали, ако имаше някое грозно детенце покрай вас, което държи мишката и ви помага да играете, да ви е забавно, кога бихте искали то да кликне? По-силно де? Бихте искали да кликне сега мишката. Добре. Грозното детенце може да е компютъра. Стига да му заповядаме някакъв ред код, който той да не изпълнява винаги, а само според зависи. И я го обяснете, да, някои от вас не ми отговаряха с сега, сега, а някои от вас тръгнаха да ми говорят на български. Искам да чуя обясненията ви на български. Кога е този момент, в който искаме враговете да се преродят от ясно? Слушам те, Йонак. Да. Добре, едно обяснение, когато изчезнат от полето. Аре да го преразкажем това обяснение, използвайки нашите променливи, които имаме за тях, враг X и враг Y. Какви трябва да са стойностите на тия променливи, че да искаме врага да се прероди? Примерно, аз ще направя те да се печатат. Ако нещо не ми се разбира, ме попитай, да. Слушам те. Това е ред код, който съм написал в MouseUp. Ще се изпълнява, когато отпусна левия бутон на мишката. И този ред слага стойността на враг Higgs да е равна на 800. Този ред няма да се изпълнява постоянно. Ако го сложа в апдейт да се изпълнява постоянно, бих страдал. Би стоял врага винаги на 800. Но този ред код е в MouseUp, така както този ред е в KeyUp и се изпълнява само при отпускане на клавиш от клавиатурата. Аз пък, докато си дърдорехме с тебе, написах ето console log, който ще ни улесни да ми отговорите на въпроса за кои стойности на враг X и враг Y искате да се преражда врага. Слушам те, мъжки.
Това прави 1400. Недоумявам как събирането на числата 800 и 600, което прави 1400, е отговор на въпроса ми за кои враг Х и враг Y искаме врага да се прероди. Ето, например, ако врага се намира на тия позиции, на които е сега, тук има някакво доста странно число. Може би сте чували в прогнозата за времето такива числа, дет не започват с цифра, а започват с знака минус. Чували ли сте такива числа? Добре, де. В този момент искаме ли врага да се прероди? Врага е доста наляво и би било яко да се прероди. Добре, сега искаме ли? Извинявайте. Сега искаме ли? Вече да. Я пак. Сега искаме ли? Добре. По какво се различаваха единия момент, който ми казвахте? Рано е, Яшов, бъди търпелив, не го прераждай още, не кликай с мишката. От моментите, в които ми казахте, Яшо, време е да кликнеш с мишката. По какво се различавах? Обяснете ми го на български. Не на български, на математически ми го обяснете. Слушам те. Да. Слушам те тебе. Левия бутон на мишката предизвиква маусъп. И ти ми отговори нещо по-важно, че врагът трябва да е достигнал 0. Да, хикса му да е достигнал 0. Значи, положителните надясности били изигралното поле. Може да са твърде големи, тогава па ще е твърде надясно. Обаче аз се интересувам от това дали врага не е твърде наляво от игралното поле. Затова нещото, което ще проверявам, нещото, което бих заповядал на грозното дете, на което бих връчил мишката, аз бих му заповядал, ако враг Хикс е по-малко от 0, прераждай. Окей? И ще се изненадате колко директен е превода на програмистски код. Знаете, че програмистските езици са доста далече от човешките. И все пак, ей тази думичка, как е превода на английски? If се превеждало ето това. Аз ще го напиша тук, така че да е в апдейта, така че на всеки апдейт да се проверява, дали да не се прероди. Как се да напиша това? Враг Хикс. Така. Как да напиша ето това? Айде бе! Ей, така ще го напиша. Така. И сега редовете код, в които ще редовете заповедите, които искам да зависят от тая проверка, ограждам в кадрави скобки. Това е един знак, който се появява като на клавиатурата задържиме Shift и натиснем клавишите вдясно от P. На тях са нарисувани чупени скобки, буквата C, българската буква C, други грозни знаци и кадрави скоби. Да, ето тия клавиши, като ги натиснете, докато задържите Shift, излизат кадравите скобки и вече в тях мога да напиша редче код, като враг Х е равно на 0. И майче се справих да ви преподам много чудеси за по-малко от час, което много ме радва. Може би трябва да разкарам мал съпа. Аз тотално се провалих, доколкото виждам. Виждате ли защо да съм се провалил? Какво сгафих в кода си? Слушам те, мъжки. На това място съм искал да кажа на врага, ако е стигнал твърде наляво, да се прероди най-отдясно. Тая ми грешка не беше нарочна, не се габарках с вас, а наистина съм си тъп. И недоспал, или и двете. Я да видим сега какво ще се случи.
не кликам с мишката. Само да не ме... Е, сега кликнах. Абе, я дайте да разкарам това с кликането, защото то ме дразни. Вече грозното дете и да иска да ми помага или пречи. Нищо не ме гъбарка това дете. Защото моя враг си е достатъчно свиреп, жесток и брутален. За да умее да се прероди сам и да ме разкъса. А? Обмислям да млъкна още днес. Това означава, че ще имате време не веднага да барнете компютрите си. Преди да тръгнете да барате компютрите си, сме да си допишете пищова. Днес научихме единствено знание. Искам да го обясните много хубаво на български в пищова си. След това искам да подкарате моя код. И след това го преправете. За сега си подкарайте моя код просто. Моля? Да, допишете пищова и си подкарайте моя код. Както виждаш, в момента между приоритет няма контакт, може да седиш тук и си по тази масло. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Дайте да работите в някаква игра, която има десетки врагове, десетки враговолици и еднакво не може да се правите да подходите. Виждате, че това ми е лесен и кратък, има и далечен и кратък този. Някой ще дигна на кратък. Слушам се звяда. Не ти стоя 12. Да, да. Да,
Чинайте 5 минути! Thank you.
Здрасти! Школата продължава, изгасете разсейващите неща и ме погледнете. Иначе ще посоча един от вас, който не е започнал да ме гледа, а продължава с разсейващите неща и ще му се сърдя. Едно разсейващо нещо, между другото, е как Аруми. Пичи и нея освободете, дори да е помагала за сега за кода. Искам да ви кажа още едно българско изречение. И да спра да ползвам глупавия тъчпад, защото имам мишка днес. Какво ще кажете за българското изречение? Ако си гладен, вземи си сандвич за училище. Вземи си раницата за училище. Какво бихте направили, ако сутрин преди училище чуете това изречение? Слушам те, мъжки. Ти ще си вземеш само сандвич. Ти ще си вземеш и сандвич, и раница. Слушам те, принцесо. Знаете, има хора, които говорят. Това майчета, даже наглеците, които закъсняха. Супер по-грубо е да сте закъсняли и да говорите. Ти ли беше Йонак или някой друг? Добре, може би някой говореше с закъснялите, но... Извинявай, не те чух, принцеса. Взимаш си раницата, а не си взимаш сандвич, защото не си гладна. Добре, не си гладна и няма да си вземеш сандвич за училище. Добре, ти си права, че може би майка ти е имала точно това предвид, ако ти е казала това изречение. Да... Обаче един от вас може да е малко по-тъп или малко по-креативен и реално правилно да изпълни изречението на езика български, обаче да
да направи много различно нещо от това, което майката е искала. Как другояче можем да разтълкуваме това изречение? Някой да дигне ръка, моля, и да ми каже, я слушам те, принцесо. Точно така го разбра и онази девойка. Тя ще си вземе раницата при всички положения и ще си вземе сандвич само според това дали е гладна. Тя каза, че не е гладна. Ти гладен ли си? Не си гладен. И какво мога да направиш, че да изтролиш родителите си? Ако направиш това, тотално няма да си им изпълнил заповедите. Според мене, наистина ми се ще някой от вас да каже, Яшо, аз мога да прочита, слушам те. А ако не си гладен, така направи и девойката. И аз питам дали някой трол може да измисли друго поведение, ако не е гладен. Което обаче е справедливо и на български си е правилно да постъпим. Така, слушам те. Айде някой сега да спре да троли мене и да поразсъждава как, какво наистина ми се ще да ми отговорите. Слушам те, Йонак. Добре. Едно коректно тълкование на този код става по-разбираемо, ако го напиша и така. Това е проблем на езика български, а и на много други говорими езици, който за щастие в програмирането го нямаме, защото в програмирането по какъв начин има лесно и видимо да оградиме откъде до къде е кода, който зависи от проверката. По какъв начин ограждаме кода сега, като програмираме? Айде някой, който не е програмирал, но се вглежда в тоя if и си го записа в пищова. Мисля, че си програмирал преди. С теб се познаваме отдавна, мисля. От 3 октомври. Тогава ще се радвам на отговорът и слушам те. Ето на това място съм сложил отваряща къдрава скобка, за да започне кода, който ще се изпълнява в самозависимост от условието. Важно е да имам затваряща къдрава скобка, за да разгранича ред като ето този, който се случва само когато условието е истина, от ред като ето този. Много голям проблем ми е да ми идвате с 15 минути след като е започнала почивката. Не е важно да си купувате храна в 10.40. Моля? Да, аз казах, че почивката е 5 минути и може би не са достатъчни да си напазарувате храна през тях. Може би не ви съветвам да ходите до кафето, докато е почивката. Може би ви съветвам предварително да си носите някакви неща. Но не е окей да ми закъснявате. Думи ти мрънка и на тези хора, които сега ще закъснят толкова много. Да тръгнах да пиша някаква глупост на ред 11, а мога и просто да взема глупостта от ред 7, за да ви кажа, че ред 8 и ред 10 са много-много различни, защото ред 8 зависи само от условието на ИФА и само когато това условие е истина, само тогава ще се изпълнява този ред 8, а ред 10 ще си се изпълнява при всякакъв, при всеки един апдейт. Окей? Та това е причината да използваме къдрави скобки. Видях, че някои от вас ги пропускаха и компютъра се чувства толкова нещастен, когато си пропуснете къдравите скобки, колкото ако изтриете някоя от тези.
те просто спират да си пасват кадравите скобки. Много е важно за всяка отваряща да си има затваряща. Добре. Сега ще ви дам още една задачка. Тя е да напишете, освен до сегашната задачка, да броите какво да се случва с променливата точки. Ви давам задачата и да направиме играча, който виждате, че може да пада. В играта Jetpack Joyride не можем да падаме до безкрай, защото нивото си има под или земя. И под нея не може да стига играча. Стигне ли до нея, застава на нея. Та, аз искам да поразсъждавате в кои позиции на играча бихме искали да го преместим, да го върнем да е застанал някъде и тук. Окей? Okay? Как би изглеждало това като код? Друга задача в домашното ви ще бъде пък да направим да не може и да излети отгоре. Ще имате доста задачки, давайте смело.
Да си правят допълнението щого, а да броят точки и да не пускат играчи на пада отдолу. Чувай ги и тях. Thank you.
Thank you.
Банда, оставях ви поне две задачи. Някои от вас малко ми не ме кефят, като попитат с някои голямо закъснение каква им е задачата. Не задачата, не вие да препишете кода. И ако сте го преписали, не вие задачата да блеете, независимо дали той е тръгнал или не. Ако не е тръгнал, мога да си го оправите. Това започва поне с гледането на полето за грешки, поне с натискане на F12 в браузър. Ако ако пък ви е тръгнал, излез. Да, ти говореше, нали? Ако сега не си казал нищо, остани, но ти говореше.
Някой от вас говореше ли? Руми също е луда, не само аз. Тя също е на мнение, че един от вас говореше. Моля да прояви честност и да стане бързо, за да не бавиме школата повече. Знаете, че няма да бъде пребит или наказан по някакъв друг прекален начин, тъй че наистина не разбирам проблема. Защо този от вас, който говори, не излезне за 3 минути от стаята и след това да се върне малко по-тихо? Да, не беше ти, юнак, седни си. Бре! Задачите ни за сега бяха да не допускаме играча да излиза под полето. Виждате, че ако не барнеме нищо, той много бързо стига надолу. И ако можеше нещо да ни връща, да ни задържа, някакъв код да ни задържа, е например на това ниво сега, би било страхотно. Обаче изобщо първо трябва да се замислиме как да разбереме, че сме горе-долу тука. За сега може би доста от вас ще ми предложат някакъв if. Аз няма да го напиша директно с... Я пак дигнете ръка, всъщност ще дам думата да на един от вас. Е на тебе, Йонак, слушам те, какво искаш да проведе и къде да го напиша. Извинявай, не те чух много добре. И предлагаш да кликна с мишката. Ето, например, сега кликнах на... Чакай, че от този спам. Айде, сега ще изтрия ред 7. Той вече той има общо с врага. Ред 10. Ще разкарам всъщност. Сейвам и сега няма да има спам в конзолата. И мога да кликна ето тук. Пука ли ти, че кликам на 393.174 или ти друго място имаш преди да кликна? Къде искаш да кликна? Ти можеш да по някакъв начин да знаеш откъде е най-долната, къде е най-долната част на полето. Да не би да съм ви казвал. Аз съм ви казал, че игралното поле е 800 на дясност и 600 на долност. Само, че си прав, че е интересен въпрос от тогава къде точно да стъпва играча. Аз сега ще приема, че той трябва да стъпва на долност 600 и искам да ми кажете някакъв... Ето, например, някъде, ей, тук започва тая на долност. Ето, това бил 599-я пиксел. Каква проверка да направя? Как ще изглежда проверката ми, къде да я напиша, с която искам да разбера, че играча е слезал достатъчно или твърде много? Как би изглеждала една проверка, с която ще разбера, че играча е слезнал достатъчно или вече твърде много? Ти имаш ки... Беше ли програмирал преди да се запознаем? Слушам тогава предложението. Къде какъв код искаш да напиша? Единайсти ред на мен ми е в средата на нищото. След девети ред означава вътре в къдравите скобки на апдейт. Харесва ми това място, то ще се изпълнява обаче доста често. Какво да се случва тогава? Не знам какво е това число, аз ще напиша 600, пък ти после може и да ни обясниш. Така.
Бре, това рече... Не, извиняй. И това избърза. Не трябваше толкова много да те слушам, защото ми казваш много бързо правилните неща. Е, тук за сега само ще печатам пропадна. Това се случва с един човек, когато примерно е можел да ходи по челготеки, да се забавлява, да има гаджета, да спортува, обаче след това се захване с програмиране, той пропада. Я да видим кога нашия играч ще се почувства пропаднал. И той пропадна. Съгласни ли сте? Добре. И аз тия съм си правил на интересен. Казаха ми какво трябва да се случва на това място в кода. Играча да застава на надолно с 600. Я да видим. Я да видим това колко добре ще работи. Ми, сякаш не свърши никаква работа. Я да видим дали наистина свърши някаква работа. Аз сега вече трябва да съм доста надолу. Не знам ли знаете, под сградата има паркинг. Под него е канализацията. Малко по-надолу и доста встрани минава метрото. Разклонението за към летището е по-наблизо. Та, дали моят играч в момента го сгази метрото? Всъщност, моя играч стои точно ей тук долу, защото реда предложен от младежа, всъщност бачка. И ще ви докажа това само с един подскок. Видяхте ли колко малко надолу съм? Да ви напомня, като нямахме if, ако нямах този код, или ако имах примерно само console лога, щях ли да стигна до метрото? Щях да стигна и под метрото даже. А, така, щях да хода някъде там при... Ето сега ще направя един подскок. Сега ще направя 50 подскока. Добре, успях някъде на 50-я да се върна в игралното поле. Та, има разлика, значи той и прави неща. Той ИФ ни задържа някъде. Обаче това място не трябваше ли да е точно в игралното поле? Аре, чакайте, ще го променя. 600 е вече извън игралното поле. Ще го променя на 599. Тогава много по-добре ли ще е? Аз щял да се вижда играча вече. Я да видим колко ще се вижда този грозен играч. А! Пропадна ли са сем играчи? Сега се вижда пърхута му. Не мога да видим целия играч. Мога да видим, не мога да му видим главата, мога да му видим пърхута. Окей? Okay? Нашия играч няма коса, плешив е, обаче има пърхут и пърхута се вижда. Е, какъв е този син пърхут? Това е плашещо вече, нали? И сега, аре да не е той апич. Аре някой друг юнак или юначка да ми обясни защо пък 570. Кой е това число 570? Слушам те. Благодаря ти, това беше много хубав отговор. Я да го променя, да видим колко добре ще се справиме. Не, извинявай, няма да покажа дали бачка. Нека другите да го пробват, аз ще им оставя един идиотски вариант и ще те похваля, тъй че майче бачка предложението ти, ама за да го видят всички, нека си го подкарат сами. Направете играча да пада без да излиза от игралното поле. Направете да броиме точки при прераждане на враг. Направете нещо интересно. Всеки враг да е по-бърз от предишния. Това звучи ли плашещо?
Ще има да поразсъждавате. Давайте. Thank you.
I'm going to go to the next one.
Thank you.
И след малко ще продължа да помагам. Изненадахте ме с нов бък, който деца до сега не са ми правили. Това е грешката тук в поредицата от променливи, да се сложи някъде по средата и точки и запетая. Трябва да има една точка и запетая на края, а преди това всички знаци, които слагам, са само запетая. Окей? И равно и имена на променливи и числа. Добре. А друго нещо, което вече не сте оригинални и масово ми се прави, обаче ще ви похваля, ако започнете вие да се справяте с това най-добре и ще се гордея с вас. Моля ви се, следете си скобите. Когато говориме на български, не казваме, не произнасяме край до тук бяха заповедите, които са само ако се окаже истина. Но на езика, на всеки програмен език, трябва по някакъв начин да кажеме кога е края на заповедите от акото. И много е важна тази затваряща къдрава скобка, защото тя ни казва до тук бяха нещата, които трябваше да се случват, ако врага е твърде наляво. Обърнете внимание, че ако я няма, програмата ми изобщо няма да тръгне. И това е справедливо. Аз получавам грешка, неочакван край на кода и я получавам чак на 31-ви ред, където нищо не съм барал. Някои от вас даже взимат и изтриват и тая. Не знам защо решихте, че трябва още повече затварящи къдрави скоби да изтриете. Трябва да имаме отваряща и трябва да имаме затваряща и тя трябва да е на добре преценено място. Ако бъда тъп и я сложа ето тук, например, реално се оказва, че този if е вложен в предния. И ако искам да си запазя подредеността, бих го сложил ето тук. Следващия път може би ще си лафим повече за подреденост на кода. Това е нещо, което всъщност ще бачка по начин, но този начин ще е доста по-странен. Сега играча ми сякаш е пропаднал до безкрай, или може би от време на време се връща в игралното поле. Забелязвате ли да се връща? Може ли кажете кога се връща? Точно при прераждането на враг, еде ще го направя да се вижда малко повече. Колко от вас смениха това число от 599 на нещо друго? Между другото, онзи, как се казваш, юнак? Валерий ни обясни защо трябва да е на 570, аз ще го кажа с още една идея, малко по-добри обяснения. Ако най-горната част от играча е на 570, тогава най-долната наистина ще е стъпила къде? 30 пиксела по-надолу от горната на 600. Затова наистина разумното число е 570. Ти не обясни защо избра да вадиш числото 30. Това сме посочили за височина. Ето тук ли на играча?
Ето това е височината на играча. Разсеях ви, измамих ви, а вие блеете. Нали? Сега беше нарочно. Аз съм зъл и ви подведах кое е височината на играча. Има хора, които говорят, това ми е проблем. Та я да видим как добре ще се преражда играча сега. Той си пропада много-много надолу. Аз сега, ако почна да помня, няма да се върна. Много съм пропаднал. И кода, който ме връща, в игралното поле, този код си бачка. Обаче е написан да се проверява не на всеки апдейт, а само на апдейтите, в които ще прераждам враг. Такава интересна грешка не бях правил. Един друг начин да го счупа е, е така да го преправя. Това, между другото, мога да го наричаме телепортация. Не да като пропаднем отдолу на игралното поле да се връщаме, а изобщо да се раждаме отгоре. Което е просто един вариант. Всъщност нещо такова точно написах за врага, само че за ляво и дясно. Добре, естествено не искаме този if да е вложен, а искаме да е извън всякакви други ифове. Сега искам да подсказвам за променливата точки. Аз я създадах, но никъде нищо не правя с нея. Къде трябва да направя нещо с точки? Кога ви казах, че искам точки да нарастне? Може да ми отговорите и като номер на ред от кода ми. На кой номер ред от кода ми трябва точки да се увеличи? Не ме кефат четиримата души, които дигнаха ръка. Искам някой по-изненадваж да дигне ръка. Още хора. Слушам те, Юнак, ти рядко дигаш ръка и ще се радвам на мнението ти. Моля? Ти чу кога искам да давам точки на играча. Ако днес си слушал, си ме чул, че даже бях предложил тази променлива да не се казва точки, а брой прераждания. И би трябвало, ако си слушал, да знаеш кое място от кода ми аз пиша кода, с който враг се преражда от дясно. Слушам те, мъжки. Как го направи? Вътре в къдравите скопки на този, в който проверява дали врага не ми е твърде наляво, защото ако е твърде наляво, го прераждам от дясно. И кавички предполагам. Искаш да напиша точки тук. Не те разбирам, може би. Това ще печата текста точки. Но няма да печата никакво число. Аз, например, ако съм се разминал в 15 врага, бих искал да знам, че точките ми са 15. Ето сега се отпечата точки, което е готино. Ето сега пак се отпечата точки. Между другото, аз ако съм много внимателен, мога да преброя, че точки се отпечатал 3-4 пъти. Но аз не мисля, че игрите ви карат така да броите неща. Всъщност това не е вярно. Има игри, в които, примерно, ви рисуват 5 сърчица или 5 златца. Обаче, ако станат 30 или 300, няма да ви карат да ги броите, нали? Добре. Още по-малко в... Та, какво бих искал да се случва с променливата точки на този ред? Е, че много подсказах. Аз приех от тебе, че ти си нацелил правилното място, където наистина се преражда враг, но не сте ми отговорили какво да се случва на стойността на променливата точка. Това е лесен въпрос. Миналия път си лафихме за променливи и си лафихме как те да се увеличават.
Например, един вариант да ги увеличаваме е да напишем точки равно на милиард. Ако е било по-малко, ще се увеличи, ще стане вече милиард. Обаче след следващия разминат враг ще стане ли милиард и едно? Пак ще стане милиард точки. Тъй, че как от милиард да минаме към милиард и едно? И после от милиард и едно да минаме към милиард и две точки. Плаши ме, че много малко хора дигат ръка. И двамата не сте програмирали до сега, или? Слушам те. Точки да стане от точки плюс едно. Я да видим колко добре ще бачка това, колко добре ще показва точки. Ми, това ще се окаже, че изобщо не ми показва точките, що пък така да не ги показва гъдняръщино, лош код. Какво да направя, че точки да се показват? И кога е добър момент да се показват? Айде един лесен въпрос. Аз ще избера кой да ми отговори. Искам да ми отговори... Юнака на края на първия ред със синьото. Здрасти! Как да направя точки да се показват? Какъв ред код ми е нужен? Слушам те, мъжки! Казваш в Draw да напиша нещо за размери. Какъв ред код предлагаш? Кажи смело това, което имаш предвид, защото не те разбрах до тук, но може би не те чух просто. Какво означава да направя размери? Сега не те чувам. Добре, context.fillRect. Така, после. Точки Хикс. Хикс не е нещо, което реално искам да се мести из игралното поле. Нямаме си точки Хикс и точки Y. Точки е променлива, която... Да, това е. Точки е отделна променлива. И аз нямах идея да я рисувам по този начин. Правилният отговор би бил конзол логвай точки. Това се надявах да чуя. А това, което ти тръгна да предлагаш е нещо особено... Интересно. Айде за начало ще покажа какво се случва с точки. Сега на всеки... Не знам ли забелязахте, на всеки draw се печаташе undefined заради този 17-ти ред, после пък се смени на not a number. Това е смахнато. Защо ми се печатат такива идиотски стойности? Точки трябваше да е някакво готино число увеличавало с по едно. Слушам те, така и така за думата на Хауно. Слушам те. Слушам те. Младеж. Дали ти тръгна да ми говориш или принцес? Добре, ти на Хауно за думата. Слушам те. Къде да я дам? Вече на девети ред давам стойност. Моля? Още при създаването трябвало да има някаква начална стойност, например 5000. 5000 добра начална стойност ли е за точка? Я да видим сега какво ще се печата тук в тая грозна конзола. Чакайте, че нещо ми е запецнал компа. Виждам някакви други спамове, които ще ги разкарам сега. Ред седми ще го разкарам. Нещо съвсем друго виждам вече. Тоя комп взе да страда. Тотално ще затворя всичко това и ще отворя в нов браузър, в нова конзолка. И вече мога да видим как точките ми бяха 5000 и станаха 5001, 5002. Аз 5003 пъти ли съм се разминал с врага? Колко пъти съм се? Само един.
Значи, кое би било подходяща начална стойност за точки? Добре. Мога да обърнете внимание какъв досаден спам се развива в конзолата ми. Тия неща не се печатат поведнъж, а по 157-8 пъти. Може би ще е готино да го оправим това нещо по някакъв начин. А иначе до тогава да доразвия идеята, която не знам дали младежа се опита да разкаже. Какво ще кажете, ако нарисувам ей такова нещо? 5 точки 10. Това идиотско ли ще е да го рисувам? Я да го видим какво ще е това нещо. За сега нищо не се вижда. А саде, взе ли нещо да се вижда? По подобен начин се държат хелдбарчетата, т.е. нещата, които показват колко кръв, колко живот остава на играча. Само, че точно наобратно те обикновено се намаляват. Виждате, че при всяко следващо прераждане на врага, това хелдбарче нараства. Добре, това беше креативно. Не знам дали това предлагаше Юнак, мисля, че не го предлагаше това. Но, но пък е добре да го споменеме. Аз ще разкарам този ред код от тук. И искам да ви попитам какво да правя с този конзол лог. На кое място ще е по-малко спамещ този ред код? Слушам те. На кия бих могъл даже изобщо да не си разбера колко са ми точките. Вече имам 2 точки. 3, 4. Какво да направя, че да разбера колко са ми точките? Слушам те. Не да кликна, а да натисна нещо. Обаче сега пък стана спам, като почнах да подскачам и стана спам. Това май не е най-готиното място, което да си печатам точките. Слушам те, Юнак. В апдейт нямало да бъде спам. Това реч се изпълнява ли на всеки апдейт? Този ред е извън кадровите скобки на всякакви ифове. Този ред е единствено в кадровите скобки на апдейта, затова ще се изпълнява на всеки апдейт. И виждате наистина кошмарен спам, нали? Слушам те. Кой от двата ифа, извинявайте, разбрах? Този if брои, проверява за прераждане на врага и брои точките. Това е добро място. То се случва рядко. То се случва само тогава, когато има промяна на точките. И това е добро място, наистина. И може да видите, че вече точките, всеки един мой резултат се печата само поведнъж. Нали така? Добре. Обаче, не се кефа. Колко ми е резултата в момента? А колко трябва да е сега? А сега? Какво е 11 време? Чакайте, какви глупости говорите? Ето тук гледайте. Аз рефрешнах. Добре, извиняйте, не ми се разбра, аз рефрешнах. Рефрешвам пак. Колкото са ми точките в момента? А сега колко ще станат?
Някакво забавяне постигнах. Как го постигнах? Ти даже имаш идея, обаче аз няма да го коментирам сега, даже може би ще ви остане за домашно. Давам ви 5-6-7 минутки да си подкарате този код. И нещо, което искам да помислите в сегашните последни минутки е как врага да се преражда на разнообразни интересни игрици. Моя враг всеки път, като се преражда, си остава на този Y300. Помислете какво може да направим, че да е на различен Y. Всеки път да е на различен Y. И пъти на ред 13 е много друг, защото си използва два единства равно така. Искам да... Да, пропуснах една много драматична грешка, която правите. Всъщност, аз съм... Не, работе точно с един. Страшно. Що става? Thank you.
Вдигаме поглед за последно, да ви пооткрехна какво мога да направим с прераждането на врага на нов Y. Ами е на това място мога да напиша враг Y да става равно на нещо ново. Що на това място? Какво е това място? Слушам те, мъжки. А, ако бях тъп, щях да го напиша примерно в Q-up. Тук, примерно, враг Y щеше да си има нов Y, примерно 100. И сега мога да видите, че отначало врага ми е долу, обаче като натисна копче, той отива някъде друга. Да можех да го сложа в mouse-up, можех да го сложа на най-разнообразни идиотски места. Но това е мястото, което се случва, когато прераждам враг. И сега ще видите, че моя враг си има нов Y и с това аз реших задачата, нали? Всеки нов враг ще е на нов интересен Y. Съгласни ли сте? Аз реших толкова бързо задачата. И ви я показах, защото съм добра душичка, ангелче, и няма смисъл вие да разсъждавате по тази задача, нали? Е, какво излезе сега? Ти смяташ, че не съм си решил задачата, или? Какво не ми е наред? Е, как така да, ето, ей, веднъж ще смени, сега пак ще се смени. Ето, смени се пак. От тук нататъка врага ми е обречен да е винаги на надолно 100. Аз говоря. Благодаря ви, че млъкнахте. Може да сте дигнали ръка, ако нещо не ми се разбира. Та, врага ми ще е винаги на тази надолно 100. Помислете дали няма нещо, което през цялото време да си мести. Излез. Излез за минутка от залата, младеж. Моля се да не говориш, докато преподавам. Помислете дали няма нещо, което постоянно да има разнообразни стойности и което нещо, ако му вземем стойността, примерно ще ни даде някакъв вариант. Ще е нещо интересно. Някои хора ми предложиха вариант, в който враг Y се променя в зависимост от досегашната си стойност. Това е един възможен интересен вариант. И така. Добре, сега ще ви напиша задачите ви за домашно. Знаете, че всеки от вас би трябвало да се е справил с това да си има всички нужни неща на компютъра. Едно дете тук ме извика, за да ми каже, че не може да си намери бракет на компютъра или не може да си намери чисто нов пищов. Моля ви, имайте си чисто нов
оригинален архив, изтеглен от zle.si/code.zip. Един от вас пък беше хванал да си бара пищова и беше направил изключително скрита глупост в оригиналния пищов, барайки в HTML, не правете такива глупости. Аз имайте бракетс, хром, code.zip, изтеглен от zle.si, без ваши редакции по него. Също така често си отваряйте telerikacademy.com, за да наваксвате с видеоуроците. Гледаме до 2-3 дена да са готови и някъде до към края на сед. Всъщност най-бързо ще гледаме да качваме условията на домашното и вида на пищова, защото те са лесни, а пък са най-спешни, нали? Бре. Та, нулева задачка, която завинаги ще я имате, допишете си пищова с новото знание за if. То ни е пето знание. Окей? Първа. Проверявайте дали играча е излязал от полето. Това не го ли направихме? Има още една посока. И отгоре. Ако е, връщайте го А под точка и връщайте го. Б под точка. Прераждайте го отдолу. В под точка. Изписвайте му game over. Втора задача. Ако ще изписваме game over, помислете как играта и да спира. Тоест да не може да не идват врагове, да не се движи играч. Трета задача. За да направите трета задача, ще ви е нужно на това място, на което определяме скоростта на враговете, да не пише скоростта, с която те се приближават към играча, да не пише сегашното число, защото то е доста постоянно и непроменимо. Къде е това число? Колко е това число? На кой ред трябва да погледнем? На кой ред трябва да погледнем и каква стойност пише сега там? На кой ред се определя колко бързо враговете идват към играча? Други хора, които могат да ми отговорят. Още хора. Слушам те, принцесо. Да. На 6-я ред пише враг хикс равно на враг хикс минус 3. Кое е числото, което определя с колко да се мести врага? Слушам те, юнака, с синята блуза. Тъмно-синята. Тъмно-синята сяке. Ти си сяке. И е лаптоплен. 3 било числото. Аз предлагам да не е числото 3. Защото то завинаги ще е 3, а да е нещо, което ще си сменя стойността. Имайте си променлива скорост. И нека всеки следващ враг да е все по-бърз. Четвърта задача. При прераждане врага да е на нов различен Y. Просто трябва да измислите от кое да зависиме. От къде да го взимаме този Y, че да може да избираме нова стойност за надуваността. Има ли нещо, което да ни предлага различни стойности, че да не му е толкова скучно на играча, а враговете наистина да са на различен Y? Помислете, това е много, много малко код трябва да се напише. Това е най-кратката записана задача от всичките. А иначе кошмарната ви задача от домашното е пета. Това, както предната
от миналото домашно задача, която никой не направи. Тази също смятам, че никой няма да я направите. Приемете я като предизвикателство, чак когато сте си направили всичко останало. Проверка за сблъсък между играча и врага. Това означава да разбере компютъра с някаква серия от ивчета, че играча се е сблъскал с врага и, например, при сблъсък да се печата Game Over. Това е много брутална задача в домашното, защото ще е нужно да я разделите на отделни част, проверчици малки. И трябва да се да замислите коя от тия проверки трябва да е изпълнена, за да има наистина сблъсък. Например, едно нещо, което трябва да проверявате е дали врага е достатъчно наляво, за да може да се блъсне с играча. Но той също така трябва да е достатъчно нагоре, че да се поне най-горната част от врага да се докосва поне до най-долната част от играча. Но и това не е достатъчно. Нужно е поне. Нужно е и врагът пък да е достатъчно надолу. Нужно е поне най-долната част от врага да се докосва поне до най-горната от играча. Да са няколко условия и трябва да измислите как да се увериме, че всичките са изпълнени, за да наричаме, че има сблъсък. Пета задача е кошмарна, брутална, свирепа. И да я правят само тези, които са готови с остатъка от домашното си. Иначе, разчитам, че всеки от вас, колкото и да... Тоест, разчитам всеки от вас да си направи, може би, втора, може би и трета задачка без проблеми. Излагах, втора е трудничка. Нулева, първа и трета са лесни. И би трябвало никой да не се затрудни. Ако имате въпроси за компютъра, може сега, ако Руми или аз имаме още сили, да идвате да ни... Да идваме да ви гледаме проблеми на компютъра. По-скоро задача, както изляза отгоре, прекали да натискаме Shift и... Защо Shift, което и да е копче? Ето сега трябва да... Това е Б под точка. Да. А под точка е... Връщайте го в игралното поле. Чао! Thank you.